Здравейте, кинофенове! Как сте? Надяваме се да сте добре и вече да сте започнали да се аклиматизирате към работната / учебната атмосфера. Ако не е така, спокойно, и ние сме така, затова заедно с вас ще се разсеем с една класация за най-добрите филми за 2019 според нас. В коментарите под предишното ни видео много от вас искаха да разберат какво е нашето мнение и кои според нас са най-добрите филми. Така че, ето го. Преди да започнем обаче, знаем, че е досадно, обаче трябва да ви припомним да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получавате известия за всички наши нови видеа. Ако ви харесва този тип класации, нека съберем 1000 лайка, за да направим следващата, която ще е другата седмица. А ако искате и игри, свързани с киното, може да влезете в Instagram и да ни последвате. Откриваме класацията за най-добри филми за 2019 с може би един от най-добрите ужаси за годината – Доктор Слип. Филмът е продължение на емблематичната класика на един от нашите най-любими режисьори – Стенли Кубрик и неговото Сияние. Доктор Слип ни разказа историята на малкото момченце от Сиянието Дани, който вече е пораснал и има купища проблеми, които трябва да разреши. Главната роля е поверена на страхотния Иън Макгрегор, който можем да кажем, че се справя наистина добре с изпълнението си. Кинофенове, ако се чуете какво да гледате и сте в настроение за нещо малко по-хорър, то Доктор Сън е за вас, но бъдете сигурни, че преди това сте гледали Сиянието. Под номер 9 с нашата класация се нарежда един филм на DC, които ни показаха, че и те могат да направят забавен и цветен филм – Шазам. Въпреки детския си характер, филмът много ни хареса и реално беше едно от най-яките кинопреживявания за годината. В главната роля видяхме забавният Закари Левай, който се беше напомпал здраво за ролята си на Шазам и ще ни бъде доста интересно да видим Черния Адам, вече потвърдение официално, изигран от некой да е от скалата. За следващия филм, кинофенове, сменяме бързо жара като първите предавки на Ford GT40, говорейки си за биографичния Ford срещу Ферари. Режисирана от Джеймс Манголд, лентата ни отвежда назад през 60-те години на миналия век и ни разказа историята на най-големия американски производител на автомобили Ford и тяхната връзка с европейския гигант Ферари. Филмът се крепи основно на изпълненията на Мат Деймън и Кристиан Бейл. Като интересен факт, кинофенове, е, че Кристиан Бейл каза, че това ще бъде неговата последна драстична физиологична промяна. Химията между двамата е невероятна и е истинско удоволствие да ги гледа заедно на големия екран. Това, което ни направи хубаво впечатление, беше, че Форд срещу Ферари се хареса както на феновете на автомобилните спортове, така и на останалите зрители, които не са толкова запознати. Защото в основата си това е история за приятелството и за мечтите, от които просто човек не трябва да се отказва. На седма позиция в нашата класация за най-добри филми на 2019 година сме поставили един недооценен филм според нас, а именно нас. Ужасът е режисиран от носителят на Оскар Джордан Пил, който преди 2 години впечатли целият свят с оригиналния си филм Get Out. Отново имаме страхотен каст от цветнокожи актьори, които се справят страхотно и успяват да пренесат случващото се на екрана самите нас. Филмът е изпълнен с редица неочаквани и готини обрати и се чудим защо толкова малко хора говорят за него. Филмът наистина се заслужава. Ако сте в настроение за нещо оригинално и различно, това е филмът за вас. От нас. От нас за вас. Продължаваме с най-грандиозния финал на комиксовата вселена на Марвел. Отмъстителите. Краят. Каквото и да кажем, кинофенове, за този филм ще бъде малко. Това е един истински филмов шедьовър, който е кулминация от над 10 години тежка и усърдна работа. Ако искате да разберете по-подробно какво е нашето мнение за Отмъстителите краят, то можете да видите нашето ревю. Линк ще има долу в описанието. На пета позиция по ирония на съдбата се нарежда и най-добрия антикомиксов филм според нас – Жокера. Феновете на DC наистина останаха впечатление от нестандартната визия и режисьорски усет на Тод Филипс, който изгради образа по страхотен начин на един от най-известните филмови злодеи. Каквото и да си говорим обаче, звездата на филма определено е Хоакин Феникс, който вече грабна Златния глобус, а може би и Оскара. Удареността му към ролята е сравнима единствено към тази на великият, неповторимият Хит Леджер. Отново напомняме, кинофенове, че ако искате да научите малко повече за нашето мнение за филма Жокера, трябва да влезете в канала ни и да чекнете ревюто ни за филма. Долу в описанието. Следващият филм, за който искаме да си поговорим, е Marriage Story. Това е една чиста и болезнено реалистична история за едно семейство, което преминава през развод. Общо взето това е. Ще си кажете какво толкова специално има. Виждали сте го много хиляди пъти, правилно стотици хиляди пъти. Ами кинофенове, актьорските изпълнения са брутални. С
Скарлет Йоханссон и Адам Драйвер правят може би най-добрите актьорски изпълнения за годината и това го казвам с цялата си отговорност на кинофенове. Режисьор на лентата е Ноа Боунбах, който се справя страхотно с пренасянето на историята от страниците на сценария към големия екран. Ненатрапчива и непретенциозна режисура, която те потапя напълно в историята. Това е Мери Стори. Първи на почетната стълбичка се нарежда най-добрият филм на фестивала в Кан – Паразит. Глътка свеж въздух, кинофенове. Това е най-доброто описание, което можем да дадем за филма. В свят, който се правят само приквали, сиквали, ремейки, това е една много добре разказана оригинална история. История за семейство неудачници, които един по един започват да работят за едно богато семейство, но там почват проблемите. Малко и факти сега. Паразит е първият южнокорейски филм, който печели наградата в Кан, както и първият такъв, който печели и Златен глобус. Абе, филмът печели над 100 награди от различни фестивали и спокойно можем да твърдим, че е един от най-добрите азиатски филми за последните години. Кинофенове, силно ви препоръчваме да гледате Паразит, защото там ще намерите съвкупност от много жанрове, така че гледайте го и пишете долу в коментарите дали ви е харесал. На второ място в нашата класация за най-добри филми на 2019 се нарежда Джоджо Заека. Като си говорим за свеж въздух в света на киното, военната черна комедия на Тайка Уайтити напълно попава в тази категория. Историята се развива по време на Втората световна война в нацистка Германия и проследяваме живота на малкият и сладък Джоджо и неговият въображаем приятел, самият Хитлер. Малкият Роман Грифин Дейвис прави изпълнение, което по нищо не отстъпва на големите имена в бранша и сме сигурни, че му предстои бляскава кариера. Освен че е комедия, Джоджо Заека има и много драматични и емоционални моменти. Основна заслуга за това имат и другите попълнения в каста – Скарлет Йоханссон и Сам Роквел. Кинофенове, ето ни и на финалната права. Време е да ви кажем кой според нас е най-добрият филм за изминалата година. Тези от нас, които ни следят отдавна и ни познават, биха се досетили, че това е имало едно време в Холивуд. Деветият филм на Квентин Тарантино е наистина впечатляващ и различен от предишните му проекти. Разбира се, както неговите предишни филми, той разделя мнението на хората и доста от тях първоначално не го харесаха. Ние не сме от тези хора, както може да видите от нашето видеоревю долу в описанието. Мнението ни съвпада с хората, които гласуваха и за Златен глобус, защото филма спечели 3 златни глобуса в различни категории. Щом се казваш Тарантино и си направил 8 невероятни филма, можеш да си позволиш най-големите звезди в Холивуд. И това се случва и в този филм. Леонардо Ди Каприо е на обичайното фамозно ниво. Брат Пит прави най-добрата си роля от години, а Марго Роби краси големите екрани с невероятната си визия. Знаем, че филмът не е за всеки и може би вие не сте съгласни с нашето мнение, но това е хубавото на киното. Всеки може да открие своята емоция и кое е добро и кое е лошо за него. Ами това беше от нас кинофенове, надяваме се класацията за най-добри филми на 2019 да ви е харесала. Ако е така, оставете по един лайк и нека се опитаме да съберем 1000 харесвания. Направим ли го, още следващата седмица ще направим класация само че за най-лошите филми. Чувствайте се свободни да коментирате долу и да изказвате мнението за нашата класация и ще ни бъде интересно да чуем вашата класация за най-добри филми на 2019 година. Не забравяйте да се абонирате и да ни последвате в социалните мрежи, Instagram ни е тук долу, виждате го, правим интересни игри, giveaway и всичко интересно със сетен на киното, така че follow. Ако искате, може да си купите нещо в сезон с нашия код, така ще ни помогнете много. Ще се видим следващия път, кинофена, чао! Чао, чао! Песен е. Иска ми се да живея, да живея и да пея. Ще го оставя. После историята такава шута срещнал Николай и те формирали кинофен. Така и моят живот свърши.